ДПС на мистър Кеш, защото другите са пионки, нали? И има и ДПС на Пеевски. Това е. Друго ДПС няма. Другите са служители на Радев, защото шефа е мистър Кеш, Радев. Той командва всички, всички в тази игра са пионки на Радев. Както вчера се опита през пионките си от ППДБ да организира сваляне на шефката на парламента по заповед на мистър Кеш, който иска да се сложи удобен премиер по конституция за него, но най-важното е Копринков и Узунов да получат МВР.